5 години след началото на строителните дейности, пътят Мездра – Ботевград продължава да стои недовършен. Проект, който вече е символ на забавяне, несбъднати обещания и разочарования за всички в региона. Над 15 години всяко ново управление обещава на хората в северозападна България надеждата за нов, модерен и безопасен път, който ще свърже този край с останалата част на страната и ще даде тласък на икономическото развитие. Връщаме се назад във времето. Годината е 2011. В последното си за годината интервю областният управител на Враца тогава заявява пред Зофнюс, че през 2012 година очаква да започне ремонтът на път Е79 между Ботевград и Мездра. През 2013 година ремонтът все още не е започнал. През 2019 година новината за старта на модернизацията на път Е79 между Мездра и Ботевград и затварянето на 13-километровият участък между селата Ребърково и Люти дол повече радва, отколкото смущава хората. Никой обаче не предполага, че 5 години по-късно пътят все още няма да е завършен. А междувременно тогава с 11 милиона се увеличава ангажиментът на разходите, които може да бъдат поети през 2019 година по бюджета на Министерството на регионалното развитие и благоустройството, свързани с модернизацията на Мездра – Ботевград. През септември 2019 година правителството пък поема ангажимент за осигуряване на 419 милиона 327 хиляди 906 лева, които ще бъдат осигурени от приходите от смесената система за таксуване за ползване на републиканската пътна мрежа в периода 2020-2023 година. След приключване на процедурите за избор на изпълнители и изключването на договорите за проектиране и строителство, както и за строителен надзор, общата стойност на средствата, необходими за реализирането на проекта, скача на 430 милиона 368 хиляди 442 лева, което налага промяна в постановлението на Министерски съвет и поетите ангажименти. Проектът за модернизацията на пътя Мездра – Ботевград става първият, забележете, при който се прилага тази нова схема на плащане. А тя предвижда цялата стойност за изпълнение на строително-монтажните работи по договорите за двата участъка, на които е разделено трасето, да се заплати на изпълнителите след приключване и приемане на строителните дейности. Дали това е така? И с колко още нараства бюджета на този ремонт, никой не може да каже. В началото на 2024 година става ясно, че няма да бъде спазен поредния срок за отваряне и завършване на лот 2 от пътя Мездра – Ботевград. Тъкмо започваме да работим и ние, хората ще започнат да преминават по трасето и после, след около 45 дни, ще трябва да затворим пътя отново, казва тогава Христо Савев от Грома Холд, изпълнител на обекта на лот 2 на пътя Мездра – Ботевград, при инспекция на строителните дейности от тогавашния министър на регионалното развитие и благоустройството Андрей Цеков, кметове, депутати, областни и замобластни управител на Враца. Във връзка с публикации в медии, Агенция Пътна инфраструктура пък информира, че е предприела всички необходими мерки за укрепване на новопоявилите се свлачища при модернизацията на пътя Мездра – Ботевград, които се появяват по-късно същата година. Последната новина за ремонта на този път отново от сайта на АПИ и тя от 26 септември 2024 година. От нея става ясно, че при изграждането на пътен възел Ребърково, част от лот 2 на проекта за модернизация на участъка от път 1.1, преди повече от половин година е регистрирано свлачище при изпълнението на изкопни работи. Още през март същата година изпълнителят е уведомил агенцията за възникналите неочаквани свличания на земни и скални маси и веднага комисия от експерти и геолози на Института по пътища и мостове към АПИ, на ОПО Враца, на строителя и надзора е извършила оглед и оценка на състоянието на участъците с свлечени земни и скални маси. Идентифицирани са 4 участъка с свлечени земни маси, като единия от тях е при пътния възел Ребърково. Това, което виждате зад мен, уважаеми зрители, е свлачището, с което всички оставили следа в ремонта, проектирането и всички други процедури на този път могат да се гордеят. Може би той е също в тези 70% от готовността на пътя, които има предвид министър Коритарова. 4-те свлачища рязко нарастват на 7. А информация кога и как ще бъде пуснат пътя, кога ще бъде завършен лот 2, все още няма. Очакваме явно новият министър на регионалното развитие. Каква е сметката? Строител на участъка от скоростния път от Люти дол до Мездра, който е 13,5 км, е обединение М-лот 2
2019, ДЗЗД, което печели обществената поръчка с цена от 22 милиона лева без ДДС. В обединението влизат Пловдивската компания Европейски пътища, словашката Вахостав и Етерна Construction. Впоследствие бяха сключени и няколко анекса и договорът за тези 13 км път преминава 400 милиона лева. АПИ ще даде още 65 милиона лева за укрепване на свлачищата и поправка на пропадналия път, още преди да е открит. Така сумата набъбва на над 530 милиона лева с ДДС за 13,5 км или по 40 милиона на километър. Стойността за укрепване и обезопасяване на свлачищата и нестабилните откоси по трасето е 63 милиона 292 хиляди 143 лева и 84 стотинки без ДДС. Тя е спечелена от Европейски пътища АД, строителният надзор се изпълнява от Строл 1000 АД и е на стойност 2 милиона 215 хиляди 225 лева и 3 стотинки без ДДС. Пътят е готов, хубаво е и даже го мият.